Здравейте, здравейте! Днес правя едно от любимите ми видеа, а именно находки от втората употреба. Буквално всичко ми изляза по-малко 10 лева. Това е от магазин Магия в Русе. Сега, ако мога да снимам, ще е перфектно. Вики, хайде дръпни се. Няма да говорим сега с тати. Ами сега снимаме клип. Като цяло находките са повечето детски, бебешки, но тук не ми харесва нещо. Светлината. Я секунда. Ей така, май е по-добре. Като цяло находките са повече детски, бебешки. Наистина са си находки, сега ще ги видите. Но има и 3 неща, които са за мен. И пак повтарям, погледнете каква голяма чанта. За по-малко 10 лева, пазя и бележката. Буквално сметката беше около 8 и нещо. И нека да започваме, защото аз лично нямам търпение. Започвам първо с моите неща, понеже те са най-отгоре. Тук си харесах едно клинче, което е тънко, но поне така като гледам няма да прозира. Аз го и пробвах. Това клинче си е дълъг клин от H&M, размер S. Този клин точно си спомням, че изляза 60 стотинки. Ще ви покажа и бележката. Буквално такива отстъпки, такива намаления. Внимавай с ножицата. Като имайте на предвид, нали, че всичко е взето на зелен етикет. Ако във вашия магазин има... във вашия град, аз магазин, много съм разсяна докато снимам. Ако във вашия град има магазин Магия, винаги гледайте зелените етикети. Там са на 5 лева на килограм нещата. Тървай го. И са много изгодни наистина. Така. Те отиват, разбира се, директно за пране. Няма смисъл да ги сгъвам. Тази находка даже е последната и моята. Ето я бележката и нея съм си я прибрала. То не знам, не, то обаче не ги пише, смисъл пише просто дрехи, но ще ви покажа крайната сума, понеже тя е малко и мръсна тази бележка. 8,81. Какво стана, бе, Вики? Не знам колко се вижда при вас, но по-малко от 10 лева. Но точно кое колко е, за клина съм сигурна, че и 60 стотинки. Другата находка, последната моя, я оставям за най-накрая, защото тя е просто един път. Браво, да. Това, което си харесах, е нещо подобно на худи с качулка, само че по-късичко, топ, такова кроп топ. На мен може и да не ми е толкова късно, но не съм го пробвала, просто видях, че е с размер. На етикета пише, че е купувано от Ню Йоркър, като то май беше към лев и нещо също. Сега, ако успя да се ориентирам, ще ви кажа, ама то всичко си е написано като дрехи, нали? И за всичко си пише отстъпка. Лев и 90. Не, това не е лев и 90. Ами, не мога да се ориентирам за точни цени, но вие ме разбрахте. На етикета пише, че е от Ню Йоркър, както казах, е с размер. И единственият му дефект, който забелязах, беше, че има някъде съвсем мъничко петно. Буквално петно по-малко от нокът. Което най-вероятно, нали, с някакъв препарат може и да излезе. И за мен това въобще не е сериозен дефект. Продължаваме напред. Само да видим има ли друг етикет да режа, че да може и да ги сложим и за пране. Пишете ми в коментарите дали ви харесва моето съдържание, моя контент, който качвам до момента. Искам ли се даже за в бъдеще да качвам повече и такива като холове, шопинг хол. И сега най-скандалното нещо, последното мое,
са ето тези дънки, които излязоха 1,90 лв. Не знам как да ви ги покажа, всъщност аз малко неудобно застанах тук, но секунда само. Аз можеше и да ги пробвам, но нищо. Самите дънки ги пробвах в магазина. Ето това представлява моделчето. И така от по-близко не знам дали ще се види. Тук на клъчола имат, на това пак се разсях. На колената имат скъса, но самите клъчоли са подвити, ама то може и да се развият, смисъл не са зашити. Ами просто са подвити. Тук отзаде са така. Трябваше да ги пробвам да ви ги покажа, защото наистина са много хубави. Те нямат никъде дефект. И на етикета пише също, че са от H&M. Размер 38. Просто за тази находка бях най-радостна от всички. И за детските, разбира се, които сега ще видите. Имам чувството, че много бавно ви ги показвам. Както и да е. Сега вече почваме с детските, които нали са повече от моите. Първото е блузка, която не знам дали ще стане, но така като гледам може и да стане за моето дете. Аз по принцип се ориентирам по етикетите, на самите етикети пише 2 годишно, примерно 18 месеца, 24 месеца, но тук просто етикета е срязан. Нямаше как да се ориентирам, но беше стотинки. И предполагам, че ще и стане. Много е мекичка като материя. Аз гледах този път да залагаме повече на такива блузки, понеже нашето дете ходи на ясла и основно в яслата, като я преобличат от към блузки, се цапа, нали, като хапват. Въпреки че им слагат лигавници, пак нали, е нормално да се цапат. И затова този път заложих на повече блузки да има. Следващото нещо е ромпър, който ромпър аз ползвам за пижама. На него се пише да 86,92 и е сладък. Още една пижама никога не е излишна. Просто още съм радостна какви находки. Така. Продължаваме с следващото, което отново е блузка с еднорог, с момиченце. Гледам в момента размера. Тази блузка е по-големия размер от нашия, 92, но предполагам, че пак ще стане. Сладка е. Розова с момиченце, с пони. Да, нямаше нужда да изтървам етикета на леглото. Така. Дано да ни влязат в потреба, ама съм сигурна, че ще влязат, понеже, както казах, се цапа. Тази, която също е 9,2 и на нея пише Life of the Party и има нарисувана папионка, червена, също 9,2, но е тънка, хубава сега за есента, надявам се и тя да влезе в потреба. Ако са големи, нали, понеже това е следващия размер, ако са големи, пък винаги мога да ги прибера при другите, които са големи и на пролет пак да си ги носи или когато порасне, нали, достатъчно.
Тук много бокуци падат от тези етикети. И аз ще бомбонките. Така, продължаваме. Тук има Ансунг, който Ансунг си е за 2 годишни. Пише някакви майки, но аз не ги разбирам, честно казано. За 2 годишни Ансунг. Камуфлажен такъв с звездички. Този Ансунг даже е бил от лилавите етикети, а не от зелените. Следващото нещо е пак подобно на Ансунг или Клинче 86. Изцяло изчистено розово. Не мога да разбера дали е Ансунг или Клин, понеже тук е малко свито, но по-скоро си е Ансунг. Той пък е с друг етикет отново. Но при детското това няма никакво значение, тъй като детското почти винаги, като чета в този магазин Магия, е на 90% и не 90, ами 50. Много се разсейвам наистина. И почти няма значение какво ще вземете от детското. Винаги ви излиза стотинки. Тук имаме боди с дълъг ръкав, което също е тъмън сега за зимата. На него пише 24 месеца. То може също да е малко голямо. С някакви жълтинки, сивичко, мечета, лисици. Тук има 3 копченца. И да, такива бодита също никога не са излишни, особено зимния сезон. Трябва по-често да го обикалям този магазин. Наистина, предишния път, миналата седмица, мисля, че ходих пак да разгледам. Миналата седмица нямаше почти никакви находки. Даже май за себе си нищо не си взех. Обаче този път направо избихме рибата. Тук имаме рокля, която рокля я взех, понеже ще имам тържество в яслата за 2 годишни. Ето как изглежда. С дълъг ръкав. И я взех, понеже нали, ще има тържество. А аз в предишния влог, то не в предишния влог, ами в предишния клип, ви показах покупки от Пеко, където изех коледен чорапогашник. Впоследствие обаче установих, че нямаме подходяща рокля. И тази ми хареса и мисля, че долу-горе ще стане за тържеството. Не е коледна, но поне чорапогашника, нали, ще е коледен. Иначе е сладка. И остана даже само едно нещо и свършиха. Това ще е края на клипа. За жалост. Ако имаше и още, щях да показвам, но това е. Последното нещо. Пак размер 2 годишни. Е мекчак Ансунг с Елза. Ана ли Елза ли? От това филмче. И Снежният човек. Доста сладко, интересно също. Не съм виждала такива. И това, както казах, е последното. Ох. Чак искам още. Но ако скоро отида пак и ако пак намеря находки, пак ще ви ги покажа. Надявам се и на вас да ви харесва. Това беше от нас. Чао и до нови срещи!